това е един мой сървър, който няма лаг, но сега лагите, защото взимам. И сега ще ви го покажа. Няма лаг, да знаете. Лаг ми сега, защото снимам видеото. Значи, ужасен лаг там. Да. Първо спална. Без плагини е сървъра. Който знае как се слага, да напише долу в коментарите, че трябва да сложа логин и регистър. Така, това е спалне, от тук ви спалва, обаче някой може да не ви спалне тук, защото не знам. Някой ако знае как да си направя спаун, как да се направя да спаунва всички играчи тук, да ми напиши отдолу в коментарите или налично да ми напиши. Да, това е спауна. Аз съм Олнър, Олнър е Лоло. Ето това в сървъра. Сървъра е мъничък, но ние го разширяваме спокойно, няма да си остане така. Така, първо правило, без гриф, ако грифнете, бан. Не искайте опадмин и така нататък. Това ще... Не съм написал на какво е равно, ще реша аз. Зависи ако 50 пъти само искате опадмин, без псовни, равно кик или бан. Спазвайте правилата, иначе бан. И така, ето сега време за админите да ви кажа. Сървъра се казва Dangercraft. Owner Hero Brian, аз съм. Co-owner Vovo, той в сървъра. Head admin The Danger 1, 2, 3 и админ Георги. Също аз мисля Георги да го заменя да не е админ. Който иска да е админ, аз ще реша да в сървъра по вашата активност. Ще реша кой да е на мястото на Георги. Изчакайте да пиша на Vovo. Той в Vovo няма регистрация в VBOX 7. Можеш да му кажа да си направи, не знам. Той да качи. И даже аз не знам дали знае по VBOX 7, защото той е втори клас. Аз съм пети. Той ми е приятел, но и затова не го поканим да админ. За да написа. Значи това е евента. Написал съм евент програмата. Значи понеделник от 20 часа, вторник 18 часа, четвъртък 19 часа, събота 15 часа и неделя днеска 17 часа, ама днеска няма да има, защото имам шибан тест по математика и трябва да уча. И днеска няма да има евент. Ако нещо такова викате, че сървъра е малък, спокойно, ще го удължим, ще направим мина даже. Такова ще даже и дърво ще давам повече, защото такова. Значи сега да идем при парцелите. Там има админски офис. Не, мотела не съм ви показала. Мотел Amazing. Аз ще сме на името. Значи, една седмица 20 необработени дърво, 2 седмици 50 кол, 1 месец 1 стак айрон и 2 месеца 1 стак диаманти. Стаите вие ще си ги видите, сега не ми се показват.
Enchanting Room има, портал към края, портал към ада, който е в спална, има изненада, която скоро ще е готова. Вътре има един чест, който има едни неща, дет няма да споменавам. Не са глупости, спокойно, даже много яки неща са, ценности са, да знаете. И така, сега да ви покажа дънджъна, който не е готов, е това с обсидиана и шопа, ето го тук. Тук има селени, които можете да давате книги за един емералд. Значи, това е админската къща, която за вас е строго забранена. Ако влезете, IP ban. Или ако грифнете също IP ban. И който не може да се махне. Така, сега ще ви покажа PvP-то. Аз сервера за сега съм махнал PvP-то, ще го сложа спокойно. Значи това е PvP арена, но PvP-то е достъпно навсякъде. Може, обаче тук ще има евент за PvP. Там отгоре ще са това. Owner, Co-Owner, Head Admin, The Danger е 3 Head Admin, ако не сте такова, и Co-Owner е Вово. И така, сега ще ви покажа и зоопарка. Имаме и зоопарк. Парцелите не ви показах, които още не сме ги построили, само два парцела сме построили, който единия парцел е купен на Дани 11. Там он е купен, другия там ще има и пустиня, която не е готова. Това Вово сега прави някакво стълбище, дето и аз не знам какво ще е. И тук зоопарка, сега ще ви го покажа. Не е кой знае какво е зоопарка, но става. Ще има отдолу в описанието IP адреса. Така, ето тук овце има такива крави, забравих името, пилета, прасета и това с водата, ако се чуете какво е там, има октопод, ама той не се вижда. Така, това е. Дънджъна остава само да направим и пустинята и ще удължаваме сервера колкото се може повече. И мина ще правим и всичко за вас. Пишете какво искате още в коментарите да направим с Вово. И така, това беше сервера. Надявам се да ви е харесал. Ще има IP отдолу в описанието. И сега ще ви го кажа. Сервера има две IP-та, едното е с Хамачи, другото не. Ще ви кажа това дет не е с Хамачи. 79.240.144.25565. Той е мап, ако ви е познат, помните ли мап там, дето пусках за доунлоудване? Това е този мап. Обаче променен и то доста променен. И така, това е, влизайте и довиждане.